Здравейте и добре дошли на всички. Радвам се, че сте тук и сте заедно с нас. Както знаете, във връзка с изискванията на закона, след като аз обявих своята кандидатура за президент на Република България, за да спазим закона, трябва да поканя да вземе място на вице-президент. Човек, според мен, наистина достоен и честен. Ще си позволя да ви прочета, откривайки тази пресконференция, едно писмо до мен от професор доктор Хаджиев, председател на управителния съвет на Движението за защита на гражданите и държавата. Уважаеми господин кандидат за президент, Движение за защита на гражданите и държавата приветства и подкрепя вашата подчертано гражданска позиция и гражданско говорене като претендент за единствената властова позиция, отредена на гражданското общество. Неправомерно и незаконно отнето му от политиците и новоизроденият политически елит. Както вече казах и ще ви припомня, аз влизам в този мой личен поход на честта, защото преди всичко съм баща, син, гражданин и християнин. Защото нямам право да се преструвам, че всичко е наред. Заради децата си, семейството, родителите и приятелите. Много е лесно всички да се оправдаваме, че нищо не зависи от нас и че конюнктурата е непобедима. Много често преди избори са ме питали: добре, кажи за кой да гласуваме. Ето вече, смятам, че има за кой да гласуваме. Вече няма нужда да питате, тъй като всички сте разбрали, че за тези, които до този момент гласуваха, не направиха нищо добро за България. Пред очите ни си отива живота ни, живота на нашите родители, нашия, а ако продължаваме в същия дух и посока, няма да бъде по-различен и живота на децата ни. Без национални идеали, с чалга и пасивни участници в геноцида, който се прилага върху българския народ вече 25 години. Аз ще бъда отговора на всички въпроси, които са задавани до момента и не са получили отговор и отпор на българското общество. Време е за отрезвяващ шамар върху статуквото и цялата фасадна демокрация, на която ние, не гласувайки и участвайки пасивно в политическите процеси, помагаме все повече и повече тя да се втвърдява и да ни тормози. Преди всичко, като приоритет в моите действия, ще бъде отвоюването на суверенитета на България, стабилността на държавата, спазване на политиката на неутралитет по стратегически и геополитически въпроси. И не на последно място възстановяване на взаимоотношенията ни с Русия. Аз ще се опитам да сдобря България с Русия. Ролята на държавния глава умишлено е неглижирана. Свидетели сме и на това, че големите политически сили до последния момент не представиха своите кандидати за този пост. Това е едно неглижиране на президентската институция, на президента като глава на нацията. Не съм съгласен с това, че президента може да бъде и една само декоративна фигура без реална власт. Напротив, доверието в институцията може да бъде върнато, ако един действен и отговорен човек вземе този пост. Ще работя в посока опазването на нашите граници от тази бежанска сган, която ни залива, и ние всички сме свидетели на престъпленията, които вършат. Ще затворим границите за всички незаконно преминаващи мигранти. Нулева толерантност. Също така искам да ви запозная с някои данни от социологическо проучване, проведено съвсем наскоро. Какво показва то? Българските граждани, българския народ постоянно живее в състояние на тревожност за своето бъдеще.
Българите се притесняват, 80% от тях, че ще ни залее нова и много по-мощна мигрантска вълна. 85% от българите се притесняват от това, че ще бъдем жертви на ислямски тероризъм. Ето, вчера в Париж пак имаше инцидент. Постоянно някъде по света стават атентати. Над 50% от българите се притесняват от това, че нашия суверенитет е накърнен и правото ни да решаваме съдбата ни се делегира навън, на външни централи, европейски комисии и така нататък. Над 90% от българите се страхуват от нова финансова криза. Няма хоризонти, няма перспективи, хората едва свързват двата края буквално. 84% от българите на зададен им въпрос на къде отива България и каква ще изглежда тя през 2300 година си отговарят зле. България е лидер по социален песимизъм. Няма по-обезверени хора в момента в цяла Европа от нас. Една страна с възможности за просперитет и развитие. Какъв трябва да изглежда новият български президент? Също във връзка с това социологическо изследване. 90% от българите отговарят, той трябва да бъде пълен антипод на досегашния президент. Той категорично трябва да заяви за или против статуквото е. Той трябва да се бори за суверенитета на България в рамките на Европейския съюз. Трябва да се бори за нов диалог с Русия и надолу вече почват категориите. Честен, между 40 и 60 годишен мъж, надпартиен, какъвто съм аз не съм обвързан с никакви политически партии и централи. Днес е 9 септември, вие си спомняте, че на този ден ходехме на манифестация. Ходехме на манифестация, защото нашите родители бяха повярвали, че са помогнали за революцията, която беше извършена в България в името на благото на народа. Но нека си отговорим на въпроса, защо 9 септември не ни освободи, а ни вкара в друг режим на слугинаж и така до ден днешен, както и фасадната и псевдопредставителна демокрация прави и с нас това и в момента. Само ни хвърля пясък в очите, обещания за реформи, обещания за светло бъдеще и накрая нищо. Както казах в началото, спазвайки закона, трябваше да поканя мой партньор в това съревнование, а именно човек за позицията вице-президент на Република България. Дълго време мислих къде да го потърся. Аз като човек с немалка, почти половин вековна автобиография, се срещам и познавам много хора и дълго време търсих да открия моя партньор, който да не е обвързан с нито една политическа партия, участвала в разграбването и унищожаването на България последните 26 години. Човек, който е интелигентен, честен, християнин и баща. Ще ви прочета писмото, спрях се на господин Георги Неделчев, представям ви го. Ще ви прочета писмото, с което го поканих да се включи и след това ще му дам думата и той да се представи. Уважаеми господин Неделчев, в качеството ми на независим кандидат за президент на Република България, с настоящото отправям към вас официална покана да участвате като мой вице-президент в предстоящите на 6 ноември 2016 година избори. Изборът на личност, която да застане до мен като партньор и самишленик, съвсем не е случайен. Мотивите ми да отправя покана писмено към вас са следните. Запознал съм се с вашата биография, с вашата работа и принос в първата гражданска политическа организация за истинска смяна на системата. И подкрепям изцяло идеите на политическа партия Българския съюз за директна демокрация.
както и усилията на ръководството и членовете да променят съществуващите порочни обществено-политически дейности, заради което аз също ще участвам в изборите за президент. Наясно съм, че според устава на Българския съюз за директна демокрация за пръв път е премахнат партократичния принцип чрез правила на къси мандати, разпределено представителство и решения, които се взимат с ежедневно изработван консенсус. Убеден съм, че с директната демокрация това е единственият подход и справедлив начин на управление, тъй като днес сме свидетели на пълно изключване на народния глас от политическите решения, което води не само до недоволство в българското общество, но и до криза на ценностите, демографска катастрофа с продължаваща емиграция, чувство за безпомощност, гняв и агресия, битова престъпност и тежка корупция. Като работодател подкрепям също така платформата на Българския съюз за директна демокрация в частта и касаеща въвеждане на базов доход, тъй като разбирам важността на това държавата да бъде реален партньор на българския бизнес, споделяйки инвестицията в хората. Така служителите могат да имат стабилна финансова сигурност, когато работодателите им има затруднения, както и работодателите могат да чувстват свобода в своите действия и взаимоотношения с колектива. Да се ползват предимствата на базовия доход. Тогава ще отпадне необходимостта от плащане на преки данъци, което отваря възможността за драстично намаляване на бюрокрацията и инвестиране на тези средства в обучение на служителите и разширяване на бизнеса. Вярвам, че според третия основен стълб в продължението на Българския съюз за директна демокрация към обществото, възвръщането на конкурентоспособността на българската икономика може да бъде необратимо с развитието и използването на собствени енергийни източници за по-евтина и достъпна енергия, която е в основата на всяко едно човешко действие. По отношение на образованието, застъпено в платформата на вашата организация като един от най-важните елементи в израстването на българското общество, възгледите ни също се покриват и съм на мнение, че то не само трябва да се демократизира и да е достъпно за всички, но и да започне спешно и ефективно прилагане на законите по отношение образованието на малцинствата, с цел да се предотврати нарастващата етническа конфронтация в страната, както и да се осъществи на практика равноправието на всички български граждани. Първостепенна важност за връщането на човешкия облик на здравеопазването, без което нито една нация не може да добрува и да се развива, и което е също част от мисията на Българския съюз за директна демокрация, също така е моя човешка мисия. Аз като баща, син, съпруг и български гражданин и кандидат за президент. По отношение на сигурността, смятам, че бежанския поток, битовата престъпност и основата на политическата корупция могат да бъдат премахнати със съответната политическа визия и желания. Българската армия трябва да бъде възстановена. С възстановяването и на чувството за дълг към родината. В това отношение вижданията ти също съвпадат и това окончателно ме насърчи да отправя към вас настоящата покана. Ще се радвам да поемете протегнатата ръка и да бъдем заедно в предизвикателството и да сложим край на порочното установено положение. Тъй като и двамата, заедно с нашите съмишленици, отстояваме общочовешки и хуманни идеи. Радеем за възстановяване на българския национален идеал и България за нас е кауза. Ще дам думата и на господин Неделчев да се представи и след това, ако имате въпроси, моля, задавайте ги. Здравейте, дами и господа! Здравейте, приятели, колеги, симпатизанти, представители на българските медии. Днес на тази дата ние тук търсим единението. За нас, за всички, които са вярвали и са били излъгани, че е имало народна революция, както и за онези пострадалите, които търсят възмездие от тогава. Искаме да призовем българските граждани най-после да се включат в истинската политическа революция за спасението на техния живот, на държавата и националността. Свърши ли 9 септември? Колко бяха истинските комунисти и борците за свобода и кои са онези, които пратиха на Народен съд цвета на нацията?
Защо онези, които с кални гамаши и воня на чесън изхвърлиха собствениците, чупеха пияната в големите къщи, за да настанят безпардонно в тях себе си и да изселват тогавашната аристокрация в села и паланки, за да не им напомня за собствената им нищета, защото същите тези са живи и чрез децата си продължават да работят срещу държавата. В момента управляващите произхождат в голямата си част от утайката на социалистическия слугинаж. Най-наведените и пречупени, агентите, доносници и лакеите днес отново пребоядисани като псевдодемократи и неясни евроатлантици отново обслужват чужди интереси. Свидетели станахме преди дни на позорното неглижиране на съединението на България. Президент и премиер поздравиха народа с писма, скоро може по Фейсбук на лични да ни честитят, както е тръгнало, докато председателя на парламента натирено приемаше парада. Така ще и в деня на независимостта, третия най-важен държавен празник заедно с освобождението. Защото така е от години. На някой не му е угодно да си спомняме, че сме имали дни на величие и нравствен подем, сравним с най-големите подвизи на духа в историята на човечеството. Някой се опитва да ни изличи самоуважението и паметта за най-святото, обединението, което отхвърля робството, съединението, което ни превръща в фактор, в сила, в единен народ. Затова влизаме в този личен поход на честта. Защото тези граници, които днес ограждат най-благословената земя, са напоени с кръвта на предците ни. Никой няма право да преминава през територията ни с лоши намерения и непоканен. Никой не може да ни използва за плацдарм или търговска зона за нечисти лични интереси. Времето да се събудим е дошло. Срамота е здрави, прави, силни и, вярвам, честни мъже да стоим около масата на голямото раздаване. Да се въртим като гладни помяри, за да ни подхвърлят някой кокъл без месо, във вид на субсидия, проект, грант. Много евтино се продаваме. Само от последните дни срамно отразен, изработен и финансиран паметник на велик българин Добрич. Конюшните в София, всичко било законно, но на символична цена. Кого питаха, когато се писаха законите? Дипломатическия клуб. Младежи, инвестиращи милиони с фирма за 3 лева. Чудесно. Умните светофари в столицата, които струват колкото неизработен и неизобретен изкуствен интелект. Сечи строежи в централен столичен парк. Защо гражданите трябва да водят всеки път ужасящи битки за своите права? Битки с предизвестен край. Когато могат да бъдат питани и след това решенията им да бъдат изпълнявани. Това е истинската демокрация. И няма никакви оправдания за това да не я приложим на практика. В интерес на България, на всеки български гражданин и на нашите деца и внуци. Въпреки това, днес нямаме нужда повече от разделение, защото има решение. Онези, които след 9-ти искрено вярваха в идеята за управление на народа и никога не го получиха, и тези, които след 10-ти вярваха, че нещо се е променило и ще развиват свободно личността и държавата си. Най-после могат да участват в истинската политическа революция у нас. С прилагането на двете забравени алинеи от член 1 на Конституцията. Цялата държавна власт проистича от народа. Тя се осъществява от него непосредствено и чрез органите, предвидени в Конституцията. Никоя част от народа, политическа партия или друга организация, държавна институция или отделна личност не може да си присвоява осъществяването на народния суверенитет. Да, решение има. Европа се променя, светът се променя. Това обаче най-после ще се случи с участието на гражданите. Ние сме с едни гърди напред. Подкрепиха ни и ни гостуваха представители от единствената истинска опозиция в Европейския парламент. Участваме в създаването на мрежа от истински граждански движения, които извършват на практика промените в своите страни с директната подкрепа на гражданите. Намираме се в ежедневен контакт
с онези, които ще върнат достоинството на европейците като цяло и на своите народности в частност. Всеки ден приемаме нови членове сред нас и друг вариант няма. С политическо действие, по напълно нов начин, с други преддефинирани граждански насочени правила. Системата има едно място за залагане на контролиран градивен взрив. Това са изборите. Няма друг вариант за нова социална справедливост, за ново обществено споразумение, зачитащо човешкото достоинство на всеки един български гражданин. Иначе ще редим един и същи пъзел, като започваме с различна част. Накрая картината винаги е една и съща. Уродлива антиутопия, в която нормата става патология, а патологията стана норма. Трябва ни антидот за тази пандемична болест. Едно такова обществено лекарство, например, е базовият доход, за който разказваме опорито през последната година. Да оставим социалистическия си предразсъдък зад гърба си. Този доход е справедливо преразпределение на онова, което правовия ред на държавата е осигурил да бъде създадено. Всеки гражданин има принос в това и всеки носи своята отговорност. Разбира се, това няма да бъде приложено в напълно извратения му вариант, който от вчера знаем, че Европейската комисия смята да приложи, раздавайки пари на бежанци, забележете къде, в Турция. Европейската комисия ще раздава пари на бежанци по карти в Турция. Ние свикнахме с този театър на хората, които говорят без да мърдат с устни, като вентролози с коремите си, или с гласа на някой кукловод в сянка. Като с нощното позорище на президента Стоянов, захлопнал кепенците на фабриката за илюзии, което пък беше поредната гавра с хората. Изборите в България за сега приличат на модната седмица. Еднакви дизайнери, еднакви псевдо от кутюр модели, тъжни манекенки по съвместителство компаньонки и неизменния корифей, който вижда стил, концептуалност и каквото се сетите още в реда на безсмислените, тотално отсъстващи от събитието факти. С моето участие бих искал да припомним на обществото, че изборите не са пълномощно за употреба на власт. Те са избор за назначаване на обществена позиция в интерес на гражданите. Решенията обаче трябва да започнат да се взимат от самите граждани, а не от малка група хора с определен личен интерес. Истинската демокрация, директната, изисква това. Има го и в настоящата ни конституция. В нея, например, трябва да влезе гарантирането на достоен човешки живот чрез поделяне на национален доход. Народът, ако реши, може и да преучреди държавата. Суверенът има учредителна власт, но има и по-лесен начин да се постигне баланс в обществото и националния идеал отново да придобие смисъл и образ. Един от тези начини на 6 ноември българските граждани да поставят първата тухла в градежа на истинската промяна, като гласуват за нови лица, които след това ще довършат започнатото. Затова сме днес пред вас. С това българските граждани вече имат своя мъдър Хирон, кентавърът, който може да победи. Това не е познатия български политически Франкенщайн, който се сглобява безпринципно и в серия при всеки следващ избор. Това е ново българско митично същество, което съчетава в себе си и силата, и трепета на българското ДНК, и мъдростта натрупана от поколенията, и достоинството на историческата памет, както и търсещия поглед на младостта. Единен български организъм, освободен, съединен и независим. Заставам до Камен Попов, защото той участва в възстановяването на българския национален идеал и отстоява националните интереси, ангажиране с проблемите на обикновените хора. Искрен, необвързан с досегашните партии на установеното положение. Може да се представя добре в международен план,
Образован е, интелигентен, с граждански политически опит, обединяваща фигура и най-важното – родолюбец. Неговото избиране ще доведе до разделение на властите, което е изключително важно за започване на истинската промяна у нас. Той е доказал, че е коректив на случващото се в момента с парламента и правителството. Има ясна визия за бъдещето, знае как да отстоява българския суверенитет и може да участва в подобряването на отношенията с Русия, което е неизбежно. Заставам до него и заради това, че той е един успешен човек, достоен българин. За себе си мога да добавя някои биографични данни. Скоро навършвам 46 години, женен съм с 2 малки деца, православен християнин. По образование съм инженер-икономист с допълнителна правна специалност. Дълги години съм работил и преподавам интегрирани маркетингови комуникации. За кратко съм бил външен експерт при главния секретар на Министерство на труда и социалната политика. От няколко години специализирам в корпоративни и публични финанси. От есента на 2015 година съм сред инициаторите, учредителите, членовете и по-настоящен съм съпредседател на Българския съюз за директна демокрация. Благодаря за вниманието. Ако накрая не беше казал толкова хубави неща за мен, ще да ти ръкопляскам, защото сега ще изгледа, че си пляскам на мен, но въпреки това аплодисменти. Благодаря. Има ли въпроси от залата? Или сме казали всичко на ясен български език? Един въпрос от мене. Казвам се Тони Баждаров, застъпник съм за базов доход и директна демокрация. Очевидно е, в българското общество няма култура за директна демокрация, нито има практика достатъчна. Да не говорим, че политическият елит системно е тъпкал тази възможност и умишлено е създавал закони, които урязват правомощията на суверена. Готови ли сте да учите народа на директна демокрация? Към кой е въпрос? Към мене. Добре. Тъй като днес е моето първо появяване пред вас в това качество, ще поема аз отговорността да отговоря. Да, наемаме се с точно тази мисия да разказваме и да учим хората на гражданско участие. Аз лично правя това от моето пък първо човешко появяване на 5 октомври 2014 година в едно интервю за BTV, в което ме попитаха какво ще се случи с негласуващите, защо не гласуват. Тогава аз казах, негласуващите ще имат своята възможност да гласуват. Това означава всеки един от нас да започне активно да участва. Така че ние ще учим хората как да направят това. Кой ви финансира? Аз питам. Кан Рачева, BTV. Откъде имате парите? Кой ви финансира и колко струва вашата кампания? Нашата кампания до момента струва 0 лева. Няма да търсиме финансиране от никакви олигархични партийни кръгове. Ще се борим с зъби и с ногти, за да постигнем своята цел. Не очаквайте скандали около нас с ходения по офиси и просене на пари за плакати, за платени митинги и така нататък. Ще се ползваме от медийните ваучери, които ще ни бъдат предоставени, тъй като това също е моя заслуга. Аз участвах активно в Временната комисия за промяна на изборния кодекс. И с помощта на наши симпатизанти, ако решат да ни дадат нещо, ще открием набирателна сметка, ще се простираме в рамките на това. Не очаквайте скандали във връзка с даване на финанси или друга логистична помощ от всички тези, които до момента ни докараха до това дередже. Аз бих искал да добавя още нещо, госпожо Рачева. Освен съществуващите модели на финансиране, в света е познат и още един трети модел, който в България все още не е толкова широко разпространен, но пък е заложен в изборния кодекс, както и в правилата за провеждането на тазгодишните избори и изборите въобще. И това е начина, по който хората могат да подкрепят една кауза или
човек, когото биха желали да подкрепят директно с дарение по съответната банкова сметка. Нарича се групово финансиране или гражданско финансиране или споделено финансиране или както и да го наречем, това е прякото участие на гражданите в политическия процес. Бяхме свидетели на невероятна кампания тази година в Съединените щати и по този начин проведена от кандидата на Демократическата партия Бърни Сандърс, който набра своите средства изцяло от гражданите със средно дарение от $27. Така че ние нямаме разходи, които да са ни присъщи, големи и сериозни, нямаме за какво да харчим. Ние имаме това задължение, ангажимент да се срещнем с хората, да им разкажем, да им покажем какво може да се случи от тук нататък. И това и ще правим. Още въпроси? Всичко е ясно. Тръгваме на битка и на 6 ноември ще видим какво сме постигнали. Моето лично мнение относно нашите опоненти е, че не виждам силен противник в тази надпревара. Естествено ще изчакаме кандидатурата на ГЕРБ, но мисля, че за 8 години ГЕРБ на всички са умръзнали. Сега е момента, колеги. После може да нямаме повече възможности да говорим пред медиите. Разбира се, казвам го на шега. Надявам се да имаме тази възможност и да сме достатъчно интересни. Приготвили сме в кампанията интересни стъпки и събития. Надявам се, че ще бъдат интересни и за аудиторията на медиите. Но сега е момента да ни питате. Аз имам един въпрос. Казвам се Нина Никол Хамилтън, телевизионен водещ съм. Въпросът ми е насочен към господин Попов. Той каза, аз ще сдобря България с Русия. Толкова ли са критични в момента отношенията между България и Русия и на русофилите ли разчитате преди всичко да гласуват за вас? Благодаря за въпроса. На какво сме свидетели в момента? Съвместно учение на остатъците от българската армия с представители на НАТО в Черно море. Свидетели сме на това, че Русия не припознава никоя от политическите партии, не само парламентарно представените в парламента, за свой партньор. Защото руснаците са били лъгани много пъти с обещания и с проекти. Защо Русия не иска да си говори с България и в руските новини много често се споменава за това, което се случва тук? Защото Русия не зачита вече България като свой партньор. Аз ще се боря за това да има диалог, най-малкото, да започне отново един диалог с Русия като равнопоставени партньори. Не можем да не си говорим за Русия, като постоянно се случва нещо с нас, свързано с Русия. Знаете, че ни осъдиха за милиони евро, знаете, че трябва да ги плащаме, знаете, че течат наказателни лихви всеки ден. Как няма да си говорим с Русия, след като сме потърпевши? И не само това. Защо трябва да забравяме нашите исторически корени и ценности? Защо трябва да забравяме, че пишем една и съща азбука? И защо трябва да забравяме, че сме християни? Не може да не си говорим с великите сили, но на принципа на равнопоставеност и партньорство. Доколкото ме питате за русофилите, аз съм член на Националния съвет на Национално движение русофили, също така съм член на изпълнителното бюро. Но в русофили
политиката, която се провежда и до ден днешен и ще продължи, да се запази една надпартийност. Аз не мога да очаквам, че всички русофили ще гласуват за мен в България. Вие знаете ли, че в русофили участват и хора от Атака, и от БСП, дори и от ГЕРБ. Ако те припознават в мен кандидатура, която е близка до това, което мислят и чувстват, ако те наистина забележат в моята автобиография симпатията ми към Русия, ще гласуват за мен. Благодаря и в тази връзка. Какво ще ви е отношението към партньорите ни от НАТО? Партньорството в НАТО е един предрешен избор, един неинформиран избор за българското общество. Защото никой, не че само не ни пита, а дори не си направи труда да ни информира какво ще се случи с България след като стане член на НАТО. А какво се случи? Вие виждате. Една разпадната армия от 20 няколко хиляди души, една омраза от изток, заради това, че българската територия се превърна в плацдарм на натовските въоръжени сили и една разочарованост от страна на Русия поради това членство. Какво още ни доведе НАТО? НАТО беше първо и задължително условие, за да бъде приета България в Европейския съюз. Винаги ще я повтарям тази връзка и ще я напомням. България, преди да стане член на Европейския съюз, стана член на НАТО. Тези две неща си върват в комплект и не заради икономически, а заради военно-политически интереси. Моята позиция относно НАТО е такава. Докато България не оздрави своята способност да защитава границата си, би трябвало да запазим пълен неутралитет в рамките на НАТО относно всички геополитически решения. Първо ще си оправим нашите неща и след това ще мислим, ще оставаме ли в НАТО, ще излизаме ли, но въпреки всичко, каквото и да се случи, пак повтарям, трябва да бъдат допитани гражданите. Ако трябва, ще се инициира референдум и хората ще си кажат думата. От мен нищо няма да зависи, аз само ще се съобразя с тяхната воля. Благодаря. Означава ли това, че за всеки по-голям национален въпрос ще се прави референдум? Господин Неделчев ще отговори на този въпрос, аз само ще кажа две думи. Разбира се. Само да си кажа двете думи. А именно, че една от целите на Български съюз за директна демокрация е тотална промяна в закона за референдумите, начина на свикване, необходимия брой подписи и най-вече резултата от референдума да бъде признат на политическо ниво, а не неглижиран, както сега ще видите, ще се случи с Томас Слави. Затова и аз бързах да си кажа моето виждане. Да, точно за това става въпрос, за пълно прилагане на директното участие, което днес все още се нарича пряко. Ние умишлено, тук е момента силно да уточня, умишлено не наричаме демокрацията пряка, а я наричаме директна. Това са две думи, синоними в български език, абсолютно равнопоставени. Ние смятаме, че така наречената пряка демокрация е онази, която никога не се случи у нас, за която винаги се говори, за която винаги се харчат пари от грантове и от всякакви помощи и която всъщност трябва да забравим. Директната демокрация изисква непрекъснато допитване по важни въпроси от национално, местно, ако искате дори квартално равнище. Да се допитват гражданите. Благодаря ви. Господин Неделчев, вие колко езика знаете и говорите? И защо, както разбрах и от двамата, този пост не може да бъде заеман от жена? Какво му е лошото да бъде жена? Няма нищо лошо в това да бъде заеман от жена. Даже през цялото време аз се колебаех да приема тази покана по тази причина, защото смятам, че трябва да има равнопоставеност между представянето на българските жени в политиката
И смятам, че по-скоро до Камен трябваше да застане дама. За съжаление, наложи се аз да взема този стол в момента тук пред вас. Ние сме доказали нашето отношение към българските жени в нашата организация. В Националния съвет имаме пълен паритет, 50 на 50 между мъже и жени, а в тройното ни председателство има 2 пъти повече жени от мъже. В смисъл това съм аз и още 2 дами, Таня Тодорова и още една наша колежка. Така че ние сме демонстрирали нашето отношение и нашата вяра в силата на българската жена и ще продължаваме да го демонстрираме непрекъснато навсякъде, където можем. Мисля, че това беше въпроса или имаше още нещо? Не беше само това въпрос. Колко езика владеете, колко езика говорите? Да, говоря... Не чух нищо за международната ви политика. Президентът е фигура, която има малко по-различни, как да кажа, задължения. В смисъл? Какви задължения? В смисъл той не е в нито едната, нито в другата, нито в третата власт. Вие много да, добре така знаете. е. Съгласен съм напълно така, колко с вас. езика говорите? Говоря свободно, говоримо и писмено, български книжовен език на първо място, след това английски език, след това руски и ползвам френски. Колежката Рачева каза да си ходим. Ако няма други въпроси... Аз също ви благодаря. Успех на всички!